Аз мисля, че между другото трите формации, Продължаваме промяната, Демократична България и БСП, според мен няма да имат повече от 100 депутати заедно. И не знам защо говорят тези смешни неща, че се борят за 121, при положение, че те няма да имат 100 депутати и ще го видите в изборния ден. Да.